Здравейте хора! Днеска както знаете, съм в метро и ще ви покажа какво има тук. Вижте. Ето. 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 И сега отиваме напред. Ето. Как ще даем? О, чайчета! Вижте, те уреди в нашата количка. Ето, вижте майка ми. Тя тук разглежда модата. Аз не искам да ме хванеш. Имам на свой Нали го пращам за хората? Вижте. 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 Тука. Аха. Тук. Юху. Да, ние хората сме с така. Хора. Вижте. Вижте какво има. Айде. Отиваме напреде. Вижте сладки моренки. И тук вижте чипсчета. О, тук има памбери. Има чипси, памбери. Тук има неща. Ето. Охо, гледайте. Дойката, майка ми, баща ми, ето ги. Вижте. Да. Тук сме при рибатон. Не знам каква е рибата сега. Ето. Кълбаси, мисарници. Кълбасчета. Норсъм ефект. Wonderful.